Това е Земята, а това е Европа. И там, из Европата, има една страна с 12 малки гъби, на име България. Тия гъби започнали да никнат още през 1998 година, като първата била в град Пловдив. Постепенно изникнали гъби и във Варна, и в Стара Загора. И така общо изникнали 12 гъби из цялата страна. И колкото по-големи и стари ставали те, толкова повече се разпростирали и оплитали своите корени едни с други. Тези гъби, разбира се, имали своя майка на име Фондация. Тази майка обичала всяка една от тях, поощрявала ги и им помагала в трудните моменти. Ала сам не винаги е възможно. Затова майката се свързвала и с други майки гъби по света, с които да обменя информация. То те идвали при нея, то тя ходила при тях. Но ползата от взаимните гостувания винаги си проличавала. А гъбите растели. С всяка година корените им се простирали все по-надалеч и по-надълбоко. Затова решила тя, че ще им направи уебсайт с форум, в който да споделя всичко, което знаела. Освен това, за да е още по-близо до тях и всяка гъба да има частица от майка си, фондацията създала списание, което им изпращала на всеки 3 месеца. В това списание тя споделяла всичко де разправа, всичко де знаела и всичко де имала. Децата били изпълнени с радост всеки път, когато получавали списанието. Освен това, щедрата майка организирала всяка година годишни национални награди за най-добре представилите се деца през годината. Едни получавали заслуженото им признание, а други се мотивирали повече и повече, наблюдавайки успехите на събратята си. И още, тя ежегодно им осигурявала обучения из различни места по страната и света. Викала добри хора, които да подготвят нейните чеда за живота. Така децата ставали все по-успешни и отговорни. Даже чух, че правила конференция на морето. И там, на тая конференция, дошли хора от близко и далеч, които да си помогнат взаимно. През деня се учили и си помагали, а вечер заедно се забавлявали. И за да помнят всички защо го прави, тя поставила символ, който да им напомня винаги, че само подкрепяйки се ще успеят.